Мога да разкажа за две идеи, като едната е за едно село близо до Велико Търново, чието име не се сеща в момента, но помня, че място, където трябваше да бъдем, се казва Кулата. Общо взето, всички неща, които са свързани с организацията на фестивала, преди да се стигне до самата програма за Толкин, за теми, за пълнежа, трябва да се помисли кой къде ще спи, за да спят всички у нас, както беше на първите 2-3 фестивала. Къде ще се яде, къде ще се спи, къде ще могат хората да се разходят, когато няма лекции, ако няма лекции. Въобще тия малките неща. И този Великотърновски фестивал беше много готина идея, тъй като щеше да е абсолютно на природата, сред природата. Да предвиждахме палатки, предвиждахме пикник, по-стабилен от нормалните пикници на третия ден на фестивала, които правихме първите 5 години в Пловдив. Имаше, ако не се лъжа, може би се бъркам, но мисля, че имаше една конна база наблизо, за да организираме малко повече по-интересни неща. Не се получи по няколко причини. Не мога да ги систематизирам. Може би това е един от проблемите, една от причините да не се получи. Никой не успя да финализира всъщност тия прекрасни планове, които имахме. Другия план беше съвсем пресен, всъщност от миналата година, от 2011, когато пак с един човек така от по-старите муцуни, Карен, Айронен, с него говорихме да направим фестивал в Бургас, в новото ремонтирано казино. Бяхме мислили една страхотна програма, доста подробна, разделена по часове как да протече фестивала за първите 2 дни, като имахме някакъв бюджет, много измислен, но много миличък, който включваше и хонорар за Лот Лориен, които да дойдат, да открият фестивала и също да свирят на закриването. И бяхме го замислили за лятото, съответно, както почти всеки фестивал, което означава пълен Бургас, много цветно, много хора, много топло, много красиво. И ще бъде страхотно, само че има нещо мистериозно в организацията на фестивала, който вдъхновява много, хората вадят най-невероятните идеи. Всичко е чудесно. И най-вече вадят се супер готини идеи как да се осъществи това на практика, как да стане. В един момент някакси графиците така стават, че идеите остават само на хартия, в workflow или просто на хартия. Но това бяха едни страхотни идеи.